И здравейте, мили зрители! Аз съм Амсге и днес играем Pouch Boxing. Така? Почваме. Така? Ето го началния екран. Да го видите. Ето го. И така ще започнем. И в коментарите искам да пишете кой от моите герои искате да съм аз и кой е противникът ми. Значи сега това съм аз. Имам само този герой и този герой. Пишете в коментарите дали искате да отключвам следващите и дали искате да включвам на противникът ми, който пак е отключен като моите герои. Ето, да. Така, също пишете в коментарите кой от героите искате да съм аз и кой противникът ми. Значи, ето този е първи номер. Пишете в коментарите първи номер искам, втори номер и трети номер. Така. И тук пак по същия начин. Първи, втори, чакайте, и трети. Така. И сега започваме. Започваме. И така пишете в коментарите дали искате да се сменят на панталоните, на косата, направя нова татуировка. О, не. Така, аз съм на малко кръв. О, не. Направо трябва да се взема малко кръв, хора, иначе той ме побеждава направо. И втори рунд. Да. Така. Не. Взимаме си кръв. Иначе честно. Ето, за сега аз го победих, но да видим дали ще се изправи. Печеля! Супер! Хора, супер! Спечели! Да. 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 Пак ще се пусна. Да. Да. Почвам. Така, искам да пишете в коментарите дали искате да си тегля нови игри и да качвам клипове на тях. Сървъри на Майнкрафт, лайво, да слизам в сървър, да играя, да тегля игри и така.
Почваме втори рунд. Така, тази игра се тегли от магазина, Google Play магазина. Така, пишете игри бокс и натискате първата и се теглите. И трети рунд, хора! И сега никой не е победил. Така, запомни го! Дано да победя. И така, аз победих, хора! Yes! Така. И си пускам още един път и спирам клипът. Да. Противникът ми ще е този, аз ще съм ето. Така, почваме. Не! Сега лошо му се пише. Да. Не! Да! Супер! Сега почваме рунд втори. Така. Взема кръв, хора.
така и да го побеждам. Дано да ни стане. И така, аз пак спечелих. И... Да. И това беше от днешното видео. Коментирайте, оценяйте. Така, коментирайте, оценяйте. Не забравяйте да се абонирате за моя канал. И до скоро!